Това ден продължава дезинформация по време на избори. Състоянието на медийната свобода в последния доклад на Репортери без граници. Обсъждаме сега с Иван Радев от Асоциацията на европейските журналисти и е представител на FactCheck.bg. Здравей, радвам се да те видя. Позволявам се на ти да си говорим. Здравей. Как си всъщност и как посрещаш тези данни в последния доклад на Репортери без граници? Има ли повод за оптимизъм? Да, действително, когато всички в България бяха в празничен режим, беше 3 май, Световния ден за свобода на пресата и Репортери без граници обявиха, че България е на 59-то място в 180 държави, което е напредък безспорно в погледнато спрямо ситуацията преди няколко години, когато стигнахме... Смяхме се преди да влезем в ефир, да го кажа на нашите зрители, когато си припомнихме, че всъщност бяхме на 112-то място преди години. Да, точно така. Сега, ситуацията обективно променила ли се? Медиите в България по-добре ли са? Повод за оптимизъм, за съжаление, няма. Усещаме го и в всички, които работим в този сектор. Виждаме колко е трудно да бъдеш журналист в България и да се бориш с всички предизвикателства, които срещат журналистите. Сега ще се усети още повече в една предизборна ситуация, в която вече се намираме, въпреки че кампанията започва тази седмица, но ще се усети още повече, тъй като ще сме залети и от дезинформация, и от опит за най-различни влияния, на които е много важно да има медии и журналистика, която да противостои. Преди да влезем на темата за дезинформацията по време на избори, по време на предизборната кампания, преди да направим прогнози за нея, как ще протече тя чисто журналистически, ми се иска още един въпрос да обсъдим. Не станахме ли обаче по-мотивирани сякаш да се борим с всички предизвикателства и предпоставки, да си свършим работата и не станахме ли по-чувствителни, макар че тук някой може да ме парира и да ми каже, ма ти си журналист и колко по-чувствителен, ти трябва да си чувствителен от самото начало, когато си се заел с тази професия. Но да, задавам и този въпрос, не станахме ли много чувствителни на тема свобода на словото и не е ли браним, не сме ли повече на штрек от обикновено в момент, след всички години до сега? Или не мислиш така? Да, по принцип не бива да генерализираме, няма как да кажем за всички като сектор, като гилдия, но така или иначе преминахме през доста... трусове, сътресения, преживявания. Може би загубихме част от наивността си, да. Видяхме много. Видяхме много, но това е неизбежно, свързано и с човешкия живот и остаряването. Но за съжаление, това, че сме видели много, не означава, че няма да бъдем изненадани отново. Защото всъщност такива са очакванията, че пак ще се случи, въпреки че сега говорим колко важна е тази предизборна кампания, в какъв момент, преломен момент е и Европейския съюз и света като цяло. Това не означава, че отново няма да се опитат и няма да успеят да ни изненадат. Добре, усещам нотка на оптимизъм, обаче не до там, за да бъде нереалистична тази нотка, т.е. по-скоро си реалист по темата. Аз поисках да говорим и за избори, тази тема предложих да говорим 2 дни преди кампанията, когато трябваше да говорим за най-актуалното в проверката на фактите. Точно защото искаме да изпреварим събитията до някаква степен, тъй като се очаква, че ще се активизира. Ние виждаме колко че дезинформацията не е спирала. Тя не е спирала през последните години. Да. Но вероятно ще се активизира и вероятно ще се опитат да ни изненадат, така че е добре да говорим предварително. Какво очакваш да се случи по отношение на европейския вот и на вътрешнополитическия за парламентарни избори? Дезинформация да срещнем предимно по темите, свързани с Европа, с България в Европа, с войната в Украина, нещо, което традиционно вече мога да кажа, традиционно наистина срещаме, четем и се опитваме да опровъргаваме, да нареждаме фактите от едната страна и фалшивите твърдени от другата, или допускаш, че и вътрешната предизборна кампания ще бъде осеяна с дезинформация, защото всяка партия ще дърпа килимчето към себе си? Да, всичко това и още нещо вероятно ще има, тъй като
виждаме, че дезинформацията върви по няколко линии. И тя не е само, то не е само дезинформация. Затова говорим и за хибридни операции, които включват и дезинформация, но включват и други действия. Едно от направленията, което ще се случва, което ще бъде цел на онези хора, които искат по някакъв начин да... онези външни сили, да го наречем, mm-hmm. които биха искали да повлияят на изборите в България и в Европа. Едно от направленията ще бъде да откажат хората да гласуват. Ако може да се намали избирателната активност, хората да бъдат демотивирани. Вътрешни агенти също имат интерес от подобно развитие. Как се постига това? Може да се постигне чрез дезинформация и чрез представяне на всички като еднакви. Т.е. всички са маскари. Това е нещо, което демотивира много избирателите. Избирателите казват, значи, моя глас няма значение. Тогава мога да не гласувам, тъй като и едните и другите, те са еднакви. Другото, което би ги демотивирало по този начин, е ако избирателя започне да вярва, че изборният процес е опорочен, че независимо какво той, за кого той ще гласува, след това неговия вот няма да бъде отчетен и ще бъде подменен. Затова виждаме и доста дезинформация, насочена срещу машинното гласуване, срещу честността на вота. И това започна вече да се... Но ние го видяхме случва. Видяхме го веднъж под формата, това казвам, хибридна операция. Беше отменено и машинното гласуване буквално. Да. На местните избори. Ако се върнем малко по-назад, преди това, можем да видим и пък и как се реализира и Костинброд, което също не е достатъчно анализирано в България като пример за хибридна операция, която от една страна се случва нещо на живо, има някакви бюлетини, които се намират. От друга страна има подготвена телевизия, тогава беше TV7, която предаваше на живо. Те бяха разположили екрани на ключови места в София, така че беше изцяло подготвено и се случи, забележете, кога случи се, в деня за размисъл. А когато времето за реакция е никакво, защото първо е ден за размисъл, който политическите партии по принцип нямат право да агитират. Второ, дори да се докаже, че нещо не е както е представено, това ще отнеме доста дълго време. Така че и сега се очаква, че е възможно в последните часове преди вота, в деня за размисъл или в предишния ден да се случат подобни събития. Видяхме го, между другото, в Словакия през миналия септември с видео, което беше създадено с изкуствен интелект, видео на журналистка, Моника Тодова се казва журналистката, която беше пуснато нейно видео, изцяло изфабриковано. Тъкмо ще да кажа на колегите да пуснат и тази как графична визуализация. Да, с лидера на прогресивната партия, уж журналистката и лидера говорят как ще направят изборни измами. В момента прокуратурата в Словакия първо отказа да разследва. В момента каза, че все пак ще разследва тази манипулация. Първоначално мотива беше, че не е оказал влияние върху изборите, въпреки че според международни наблюдатели това фалшиво видео е оказало влияние върху изборите и е помогнало на проруското мнозинство, което печели изборите в Словакия. Нещо подобно може да се случи в последните дни, часове преди вота, така че трябва да сме много подготвени за подобни сценарии. Но всички останали дезинформационни наративи, които изборихте срещу Европа, срещу Европа могат да бъдат по няколко линии, могат да бъдат срещу Европейския съюз като идея, но могат да бъдат и по различни политики на Европейския съюз. Например, политиката свързана с енергетиката. Виждаме доста дезинформация на тази тема. Или политиката свързана с паричния съюз. Еврото имаме постоянно дезинформация. И за финансовото състояние на държавата, покрай всички полемики политически, които слушахме. Точно така. Затова и напоследък в Fact Check имаме поредица от статии, които
опровергават дезинформация, свързана с еврото, за различни държави членки от Европейския съюз. Случаят казваме за Чехия, да. Например, появи се дезинформация, че Чехия се отказва да приема еврото. Тази дезинформация е един манипулиран цитат на министър-председателя от миналата година. Появи се такава информация за Румъния, че Румъния се отказва да приеме еврото. Тази информация пък не се базира на нищо, но просто беше много разпространявана в българските социални мрежи, в определени фейсбук групи. Естествено, не са спирали дезинформацията, не е спирала дезинформацията за Хърватия, която пък прие еврото, знаете. Там имаше дезинформация по отношение на това колко била скочила инфлацията. Евростат показа 0,2%. Точно така, сега през март имаше, т.е. през април имаше нова вълна дезинформация, свързана с показателите, инфлационните показатели за март. Избира се показателя в един месец, който е по-висок на база на сравнение с предишни месеци или с Европейския съюз се показва, че се опитва да се убеди аудиторията, че нещо наистина страшно става в Хърватия. Иване, въздъхвам, да. Защото си давам сметка с какво е възможно да бъдем заляти в един момент от 9 май нататък до изборите и след това. И се чудя на финала на нашия разговор, можем ли да кажем как всъщност да се предпазим от дезинформацията, не като физическо явление, разбира се, а като нещо, което може да застигне мисълта и съзнанието ни. Източници ли да проверяваме, какво да правим, нашата роля пък на журналистите каква е. Ние трябва, може би, всеки един от нас буквално да е факт-чекър, да търси източника, да проверява твърденията. Естествено, това е работата на журналистите, но никак не е лесно да се предпазим и изобщо да кажем това, че предвиждаме някакви опасности, че ще се случат, не означава, че пак, както казах, в началото, няма да бъдем изненадени. Няма панацея, защото със сигурност, но все пак нещо, което можем да правим. Защото тези, които целят да атакуват изборния процес и изобщо да демокрацията в нашите страни, те нямат само един сценарий, по който могат да работят. Нали, представете си го, че има няколко начина да се подреди една къща, има безброй начини да бъде разхвърлена на тях. Тяхната цел е да разхвърлят дома, да направят така, че хората да не могат да се ориентират изобщо и в крайна сметка Европейския съюз и демокрацията в Европейския съюз да бъде отслабена. Така че ролята на журналистите е много важна. Те трябва да хем да проверяват фактите, хем да не се оставят самите те да бъдат подвеждани и да се превръщат в проводници на подобна дезинформация или пропаганда. Много ти благодаря за този разговор. Ще те очакваме отново в студиото и можем да си направим една равносметка след предизборната кампания отново заедно с теб. Какво видяхме, какво чухме, какво прочетохме по време на тази официална предизборна кампания, защото продължавам да твърдя, че ние вече сме в предизборна кампания от доста време насам, макар и неформална. Благодаря ти още веднъж, Иван Радев от Асоциацията на европейските журналисти и също така и представител на FactCheck.bg. Реклама сега, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук със следващата ни тема и гости.